Завърши надпис. Да. Да затворим страницата с да. надпис и да отидем към твоят, може би, първи пробив, или да го наречем, коя ти беше изявата, която някак си показа на света, коя си по някакъв начин. Аз още в надпис, в първи курс, снимах първия си филм. О, това съм го пропуснал. М -м -м -м. Да, кой е той? Виолетта Жоро и аз. Точно така. Иван Ничев ли беше режисьор? Не, негов ученик. Точно така, Лю. Лю, точно Любо. така, Да, Любо. да, да, се познавам. Да, ти да сте снимал при, при Ничев. да. А... а... там не играеш ли проститутка? Да. А, много добре, браво. И как влизаш в ролята? Ти не знаеш колко се обидих аз на кастинга. А. Да. Аз съм го разказвала вече. Давай, защото аз не го. Знам. Много се обидих на кастинга, защото когато ми се обадих по телефона, ми казаха, заповядай за главна роля, за български филм. И аз. А, супер, добре. Отивам. И ми дават текста, ето да, да се подготвиш, трябваше на место. И аз чета. Проститутка. И съм. Ба! Това момиче че нещо се обърка. Аз не съм за проститутката. И отивам при нея и съм. Аз съм тук за главната роля. Каква е тази проститутка? Няма да играя проститутка. И тя, ама тя е главната роля. И аз, а, добре, добре. Ще играем. <laughs> да. Как влезе в ролята на проститутка? Някакъв практически опит някак си добили? Да. В не, не в този смисъл. Не, не искам да звучи обидно в никакъв случай. Това но... също е много смешно. Аз... Ходих да проучвам. Ага. Ходих да проучвам на Христоботев. Знам, че са. Не знам къде са сега. Може би. Може се спе, Не знам. На Христ... улица Христоботев. Булевард, Христоботев. Да, бу... булевард, каква улица? Булевард. Да не визираш едно пространство около площад Македония конкретно. И намерих една на готина мацка. И реших да си говоря с нея. Ма направена готина с високи обувки, с гърди. Сеш ли се? Всичко. И аз съм с един мой приятел, съученик, и си викам сега, за какво си говоря с нея и нещо, и викам ми телефона, падна ми батерията. исках да видя дали, дали е склонна да ми помогне, когато и се поиска помощ. Точно това е, да. И ми помогна, и ми помогна, даде ми телефона си, защото аз казах, че искам да звънна на телефон и тя ще се отдалеча даже. Ето, говори, по телефон, много мило. И си викам, значи те си добри, добри хора, не трябва така да, да се съдят. В смисъл, О, какво? Това е професия просто. Иначе са склонни да, да помогнат, да, да така. След което се прибираме и моят съученик ми вика, ма това не е проститутка. Това е травестита. Виж, аз не мога да се очудя. Аз не разбрах, че той разбра. Виж, аз я приемам като жена, наистина. Да, явно... И ми помогна и е готина. Ако някой пита на кого съм я направил, кой, кой е първообраза, това е тази матка, която ми помогна. Добро изпълнение явно на пластичната хирургия имала тази. Стрехотно за... изгледаше, между другото. А, хубаво, господица. Да. По принцип, в този регион и в този район на столичния ни град. Предимно такива са дамите нали, в този отрязък от денонощието. Ако искаш малко по жени, или си влизаш в Ало БГ, или съответно малко около Лъв мост. Там пък, понеже аз съм горе-долу в този район и минавам често, прибирайки се за вкъщи, редовно ми подвикват. Не съм видял дами с допълнителни принадлежности, но в същото време пък са малко по смугли, ако мога mm -hmm. така деликатно да го изкажа. Но това са едни такива нюанси в нощния живот на, на София. Общо, заето ти си била... Трябва да се озакони според мен тази професия. Тук хвърляме бомба. И аз така мисля. Не, наистина. Бързо прекъсване на епизода с Софи Маринкова, скъпи приятели, за да ви напомня, ако харесвате това, което правя, да ме наградите с един абонамент и една камбанка. Това е основата, моят канал да продължи да се развива, да продължава да расте и да достига до нови хора и до нови зрители. Аз съм малко като пирамида направо. Така го разбирайте. Благодаря. Трябва да се дават касови бележки. И държавата mm -hmm. печели също така, изследвания и така нататък. Бъм, това е добре и за... За здравето в крайна сметка. За бъм, смисъл... И най-важното за държавата, защото е така искам просто аз, а, ако един ден отида при такава дама, искам просто как се цъка касовия апарат и си тръгна с касова бележка. знам, че от моята инвестиция в това нещо е отишло нещо в държавата. Истината е, че мисля, че тази професия е полезна. Защото има много мъже, хора, които са в нерав... неравностойно положение. И на които няма как жена да им обърне внимание. Всеки мъж има нужда от женска ласка. Наистина. Благодаря Наистина, ти. Не, не, благодаря ти, че, че го казваш. Аз преди около няколко години много съдех млади момичета, които започват да прекарват много сериозни отразъци от време с някой по-възрастен, значително по-възрастен, разбира, е 70 да. и косур години мъж. И в следващия момент се замислям, ако аз съм примерно на 70 и се чувствам наистина самотен по някакъв начин и нямам друг избор да прекарам някакво време с жена, какво ще направя? Mm -hmm. И сега, в никакъв случай не трябва да ги описваме тия дами като някакви майки Терези, които просто искат да помогнат, yeah. но, но и аз намирам някаква логика тази професия да, да съществува. Mm -hmm. Много ти благодаря, че пресъждаваш като мен в тази посока, въобще не очаквах да говорим за това. Е yes, yes. Това е много сладко. Това е много сладко. Ти си била малко като Робърт Дениров в шофьор на такси, нали, за да се подготви за ролята <laughs> и отива да комуникира с разни такива дами. Да. Готино. Първи курс. Добре, и изиграя успешно проститутка след това. Да. Уху. Какви други <laughs> интересни роли си имат? Знаеш, като и после професии? разбрах всъщност, че. А, сценария е по истински случай. Всъщност те са три а, главни героя и единият герой е сценарист във в филма и всъщност сценариста е този, който пише историята. Това е истинска история. И моята героиня е, това след като заснех за филма, разбрах, е циганка. Ага. Момичето. А тебе и наистина и това, има момиче, което не е виждал морето. И сте и показали да видим, да видим морето. Това е да. много хубаво. Теп направиха ли те малко по-тъмна или не беше нужно? Не, бях бяла. Супер секси съм, между другото. С черна перука е така. Секси, облечена. Даже прекалено. <съква> така и... Имаш ли голи сцени? 20 лева за свирка. Браво, браво, моето момиче. Супер. Това е, това е. Ясно, кратко, точно. Да. А, имаш ли голи стени във филма? А, не, не. Щях да имам, но времето ме спаси. Да, смисъл, времето. <същ> беше много студено. Аха. Беше много студено. Трябваше да се влиза в морето, но беше октомври месец. Ага, добре. Октомври месец беше. Но в сценария пишеше, че тя е гола в морето. Защото аз под голи сцени не визирах да влизаш в морето, а е нещо по-друго. Малко не, по-интимни такива. А имала ли си интимни сцени по принцип в киното и на сцената? И как се умяваш да подходиш към такива случаи? С, с а, Иван Ничев. А, така. Mm -hmm. Виж го, моля ти се. Да. Имах, а, имах голи сцени. Между другото. Много се притеснявах. Не знам сега как бих реагирала на, на такива на такива голи, голи сцени. Някакси обичам, обичам да е красиво, да е естетично. Нали? Това е актьорска работа. Не винаги е нужно дибидюс всичко да, да, се, да се види, но то е, то е страхотен Иван Ничев и. А, а, и с него ли бяха с или? А... В неговия филм. <сък> и, знам, а... може пък да си е поискал човека да се появи като епизодик. Не. Това малко като Тарантино. Нали и, го знаеш? Притеснявах се, но много добре изглеждат на, на екран след това. Много доста естетично, нищо, кой знае какво. Даже мисля, че е изрязал някакви по-провокативни неща.